Червеният ъгъл Сюш Барнабаш, Унгария. Синият ъгъл Томаш Беран, Чехия. Начало на двубоя. Не сме очаквали бурно начало, тъй като все пак това са 5 рунда по 3 минути. 5 рунда в светът на кикбокса си тип маратон. Рядко започват бойците с високо темпо. Тук повече тактически старт наблюдаваме. Никой не рискува първи с резки атаки. Виждате, опитват се с кикове от една по-безопасна дистанция. Проверяват кой колко е на штрек в случаят. Дори може би ви прави впечатление, че киковете не са с експлозия и сила. Това е с цел да се спестят евентуалните контузии в началото на двубоя по краката, тъй като един дълъг двубой предвещава голяма доза кикове, а ако краката пострадат в самото начало, много по-тежко става в четвърти, пети рунд, когато вече двубоят изцяло се решава. Както сега първи хубав кик, добър лоу-кик записа Барнабаш. Да върне този лоу-кик Беран, но бе предпазен от Барнабаш, след което още един лоу-кик в неговата страна. А тук видяхте няколко опита за прави удари вече, като че ли малко се поотвори двубоя след средата на първи рунд. Добър ляв прав сега успява да пласира Барнабаш. Но Беран веднага върна този ляв прав в корпуса. Още веднъж добър лоу-кик от Барнабаш. Много навременно опъна крака, за да секне зараждаща се атака от чеха. Може би от този кадър видяхте точно това, за което споменах по-рано, че в началото на двубоят краката биват малко повече пазени, защото всяка една защита, всеки един блок носи някакви последствия. Видяхте левият крак на Барнабаш, пищяват, дори на Беран вече са с следи от наранявания, така че ако се има за цел да се запазят от тези начални контузии, не сработи планът им. Започнаха леко, започнаха по-внимателно, но след изтичането на втората минута дигнаха рязко темпото и експлозията в ударите и ето, че се получава матч. Захапаха се здраво. Подобни тактики демонстрират. Още по-интересно става, когато са и с подобна тактика, тъй като когато бойците имат еднаква тактика, обикновено няма никаква тактика в двубоя. Става шоу. Това, което искаме и ние като телевизионни зрители и хората, които са около ринга. Беран с добър опит за десен ляво круше, но ето, че Барнабаш отново с кикове, то доста разнообразни, използва кикове към тялото, посяга с колена, след това пласира и лоу-кик. Но ето, че едно ляво круше сега много навременно изстреля Беран. Да, след някакъв тип задържане, но пък бе сполучливо. Тук се опита да изпревари кикът с десен прав и получило се до някъде. Отклони на десният прав много навреме Беран и успява да пласира, но пък след точните си удари чехът не взема, центърът не спечелва пространство. На кикбокс физик не взима ринг, а леко дърпа назад, но сега този ляв кик в главата пък се получи и Барнабаш
Хапна Малаши. Барнабаш доста по-изчакващ. Ето, че е добър фин след лоу-кикът. Като че ли успя да пласира доста леко, но като че ли чукна в главата Беран. Смути се Беран след това изпълнение. Опет сега за Майгери към главата на Беран, но за малко му се размина на Барнабаш. И отново Беран с точни изпълнения, но пък с стъпки назад. Сам отива във въжетата. Върви назад и пласира лоу-кик или добри удари с ръце, но пък остава впечатлението, че Барнабаш е този, който взема позитивът от ситуациите. Ето отново точен удар на Беран. Сега хубав десен със стъпка напред. Като че ли Беран иска да привиква Барнабаш отгоре си, за да го засича с колена и с десни. Ето още веднъж. Явно това са му дали като указание да дава тялото назад, а да връща скоростно удари напред, както и това ляво ключе, което падна в брадата на Барнабаш. И, да, засили се от въжето, но дори да получи забележка, това е прием, който бойците използват. Така че, ако е включено в тактиката му, ще го виждаме не един път и два пъти. Тук обаче Барнабаш с хубав десен прав. Точно в краят на рунда успява да пласира този наистина много хубав десен прав. Да видим дали ще бъде отчетено. Добре знаем, че към съдийските решения имаме, според типът съдии, имаме различни очаквания. Някои съдии оценят показващото се към краят на рунда, други дори и с добри попадения в началото на рунда остават с тези си впечатления, въпреки по-лошият край, така че много е субективно това. Добре залъга тук с ръце Барнабаш и пласира хубаво коляно. Хубав лоу-кик, но Беран очакваше този лоу-кик и много твърдо стъпа, след което пласира няколко крушета. Изцяло бе подготвен за тази ситуация с пуснатият лоу-кик. Тук Барнабаш разчупи гарда с десен и ляв апъркът към главата. Просто скоростта беше висока, но нямаше плътност, нямаше сила в ударите. Добър кик сега от Барнабаш, но пък за пореден път захват използва Беран и получава поредното предупреждение, което ако продължава така с тези предупреждения, сигурност може да му донесе някоя минус точка, което не е никак в планът му. Тук е редно сега и Барнабаш да бъде леко предупреден за този Муай Тай прием, но пропуснаха домакина да каже домакинът нормално. Сега добро Майгери. Един Беран дали ще се разгърне или така постепенно ще пробва с методично натискане напред. Беран отново обаче с хубав десен прав стъпка назад и веднага тръгва с десният напред. Това видяхме в предния рунд колко добре сработи на няколко пъти. Ето, че не се отказва от този вид прилъгване на противникът. Защо да се отказва? Барнабаш се връзва на номера, Беран си го ползва. Тук препъване по-скоро имаше, няма да има някакви отбрявания. Тук сега се опита по подобен начин с десен, но без подготовка и съответно Барнабаш в ударът. Сега за пореден път обаче Беран бе с малко по-мръсна от нужното игра и предупреждение. Първи ворнинг. Втори такъв ще коства минус точка. Добре подсече тук Барнабаш. Хитро действие. Като че ли
първи признаци в Берен за някаква умора. Много по-твърдо стъпва, по-тежко диша. И ръцете са му на позиция, в която буквално издават умората в тялото му. Да видим дали по-запазеният Барнабаш сега ще се поразгърне. Явно това бе неговата цел. Край на този трети рунд. Ето Барнабаш като че ли с една идея по-напред. По-пестелив. Разчеше повече на точност и на методичност, отколкото на експлозия и натиск. А ето, че тези повече нанесени удари на Беран и постоянно движение назад с опити за експлозия напред го поизтощиха, а остана цели два рунда. Четвъртия рунд от двубоя за европейската титла между Барнабаш и Беран. Виждате колко тежко диша вече Берана, получи този много тежък ляв апъркът и десен прав. Намества Барнабаш опонента си за коляно. Явно търси развръзка с тежък удар. Още в този четвърти рунд. Хубав кик сега, но пък ръцете бяха плътно пребрани на Беран. Пропусна. Но апъркътът и десният прав попаднаха в главата. Още един точен десен прав от Барнабаш. Развиха ли се в този рунд от самото му начало. Усеща умората на своят опонент. И спира да притиска във ъгълът и във въжетата с колена и с десни. Още веднъж опит за тежко коляно към главата от Барнабаш. И в лоу-кик добави. Това коляно обаче попадна много точно в ребрата на Беран и вече изтощеният Беран се свлече и нокдаун. Ще успее да продължи двубоя. Чехът продължава и очакваме Барнабаш да натисне. Не се и съмнявам в обратното. Тежко коляно отново в тази област, където падна лявото коляно за нокдауна. Дробът вече конвулсира. Болката със сигурност е много сериозна. Да видим, ще удържи ли Беран на натиска. Питва някакви десни атаки с ръце, но пък Барнабаш по никакъв начин не изглежда притеснен. Има някакво кръвотечение вече Барнабаш в носа си, но държи под контрол нещата. Тотално е изтощен Томаш Беран и като че ли, второ отброяване. Това си бе нокдаун от изтощение, но пък си е втори нокдаун, така че вече два нокдауна. Сериозно изоставане вече от Беран. Барнабаш продължава с методичното натискане. Беран вече с защитен режим. Атака. Буквално защитният режим му е атака, за да не бъде удрен, удара той. Размениха тук по-наляво круше и като че ли Беран хвърля всичко или нищо до краят на рунда. Но пък в това всичко или нищо, предвид неговото състояние, кондицията му е вече много зле и Томаш Беран го усеща. Барнабаш още повече. Само се го намества, ето още едно коляно и край на двубоя ще бъде това. Наведе се изтощен Томаш Беран. Това чакаше и Барнабаш и едно дясно коляно към главата. Свали за трети път чехът на земята, което ще означава и край на двубоя. И така с технически нокаут в четвърти рунд шампионският пояс отива на кръстът на Шуш Барнабаш от Унгария. Страхотен тактик се оказа Барнабаш. Чудесно избра своята тактика. Позволи на Беран да се самоизтощи чрез атаки, чрез може би не до толкова добре подбраният старт от негова страна. Започна бавно и постепенно, но изведнъж реши да вдигне темпото. Атаки напред, изтегля рязко назад, чакаше Барнабаш да настъпи
за да връща, но пък Барнабаш не направи точно това, а напротив, методично, бавно напред, с точни удари и в един момент Беран се оказа изтощеният и Барнабаш четвъртия рунд с